Здравейте хора, аз съм Снайпи БГ и сега сме в... Снайпи БГ ли си? Не, аз съм 4. Сприкай го починал това. Не, няма. И да, мисля сме на RPSMS. Ето, както виждате, Уидър Кинга, 125 депа, командите си такива. Кой сървър си? Бъдър пикада. Тук за 125 point, 100 скил. Какво да е? Така. Рамка. Нали за всеки клип 50 дп. Нека се тук ларповете. Искам първо да отида ларп Battle Doom. И да, скоро мога да съм ранг с още 2 клипа. Капитане, ако гледаш този клип, моля те направи един Warp Trade, моля да... Да, малко много лага, не знам. Warp End. Някой ми ще подкрепа, някой. Значи само един път можем да репе си да покой. Да е това Warp End и просто скачате и се мерчим. Как вижте, аз имам Enderball. Там някакви жълти. Ай, стига бе! Сега отивам на Warp Event. С моите ще побис. Да. Той аз съм снежен. Почна като това тук е май форса, не знам. Да, тук е форса. Там е джумпа. Там не знам какво тук май джумпа. Да. Моя пекпа. Ще покажа Help Jump Nether Prepare Shop. Спринт, това е едно малко режим. След това върпете който си позволи си джампвате, той на спална и го спална. Спална мисля, че на ръка. Не на това. Положи бе. Сега пак да видим. Warp Help. Да, тук си командите. Правете си факшн спот крейчме. Отваряте си дойте до помни си пишите в клейма. Така. Вече имате protection. Забележка. Заплаем си. Изисква power, да. Това Ганто, че от утре няма от сега. Аз сега снимам, аз ще му кажа, че сега снимам. Дето го унере. Искам ти хел. Да, рулс и... Лап... И лапата е сперяка. Джумпата. Лап джумп и лап... Нави вече е най-новия... Лап джумпа, пусна че. Елате лап джумпа да поджумпим. Ти ли бе? Да. Телуар. Я пак. То май даже не знам дали е на евенти там на града. О, да, е сперяка прозрачна така. Съпшил, че малко ще ми. Чай ти идвам. Какъв е тото някакъв пич се минава джъмпо така. Някакви двама даже. Давай. Аз някакъв лека по лека го минавам джъмпа. 40-20 като някаква... 40-20 копанше тук, където ма виждаш човек е PvP зона. Къде. Тук някъде беше PvP зона, само това се сещам. То ми пречи бе. Две. Аз съм малко по-надобрял на джуп. Ето левел чик, до сега съм минал с 103 левел. Ви къде сте? Аз съм при тебе Снипи. Той падна. Добре. Аз съм пред вас. Да. Не, паднах. Аз го минах. Ще гледам да Мина ли го е? малко. Да. И снипи, аз съм... как го мина, бе? Че от първия път. Че той го мина първи път, бе, аз пък не мога го мина. И аз и другото ще да. Ама аз снимам. Знаете, Че и аз го снимам, и аз пак ще го минам. Снипито снима в един ченъл. И затова ще кръстя му е малко по-различно от неговия клип.
вие се окръсти по-лесно да не мисля, че съм снимал два клипа. Аре бе, човек, това е толкова лесно, виж. Много ми е. Ето, яла, ще изчакам да държи тук. Бе, аз тук едно... Второто не мога го мина, бе. Аре, ще дойда по тебе, аре, гледай се. Мина го. Гледай се от прото. Аре, го, чмач се. Не мога виждам тебе. Това е лесното, бе. За малко чекай. Чай, че не мога да джъмпна. Я... Сега па за кой дойдох при вас да се измътвам аз. Гледай. Аз не мога да джъмпя, бе. Аз мога. Снипи много се пречи, значи. Да. Бе! Сега първи път го минах, сега не мога да го мина даже. Ес. Мина ли го? Мога в една джойна. Про. Ти ли, бе? Прото си е про. Аз съм не открит. Дева точно. Детка с някакви сладва като... Тъпа не е позволен. Да. Мога ли да съм толкова голям про, бе? Не. Казвам ли с малко ми лагва, е. Мале, накрая падна. Ой, мале, чакай, аре, сега ще снимат. Тя си да се изпусна. Да ни задваш, нали? Да ни задваш да се слушам. Готово мина го. Изчакай ти, мине. Чакай го мина, бе. Мина го. Лесно. Пиши взема за да взема. Мале, каква е тази тъпата пажина, бе? Бе, сега в момента да изпи. Когато си нямам, ще гледам да идеш. Не, наистина. Утре влизайте, има евент. Да. Къде е? Утре, тука. Утре събота и неделя. От колко? 8. Не мога да джъмпя, брат. Даже мой... Да, аз съм мога джъмпата с диамантен, за това му говори. Да, бе, диамантен, и аз ставам някой път. Тук диамантното е лесно, просто трябва да засилите. Аз го мина. Дабъл джъмп го вземете. На дабъл ли? На дабъл джъмп. И за оградата ли трябва на дабъл джим да го мина? Оградата е по-трудна. Все, гледай се. Оп, не. И оградата е по-трудна. Оградата трябва да нацелиш. Нацелих оградата. Не можах да се хвана за купата ограда другата. Аз съм с спитка. Също ме е полезно. И ти си луто, е. Да, съм спитка. Бе, тук нашко са ценни полшенти, бе. Да, защото е беден сървър. Че голям съм пробе. Ти минавам листовата, така че листовата ги мога да. Опа, аре да бе тъпо. То тъпото мина, аре. Да ми тъпо, сега ще го мина. Това ще го мина. Да, следващото кое е мъчение. Пак не така да го мина. Ние с 4.20 малко ще се забавим, сигурно. Наистина. Следващото не е мъчение. Точно. Ес. Мина ли го? Да. Само аз не го мина. 4.20 не го джъмп. Чай, сега ще покажа да го джъмп. Сега ще до съм ще го мина, бе. Що да ми покажа, сега да го мина? Знаеш ли, когато отивам в холма, пише тъпа Снипи Гуче и ти пише тъпа ес. Ай, не. Аре, моля те. Да, вече търся печвам. Който ми казва печвам, но... Омага, като отворя печката, той ми за някакъв казан, бе. Защото така съм го направил, представи си. Да. Сега в момента си се пак на Снипи Гуче. Чакай. И той падна точно в много приятен начин. И да видиш най-новия апдейт на Deepshare, как е да видиш. Точно не съм си използвал. Мече е променен просто, нищо много. Джъмпа много. Добре, бе, Снипи, как ги минаш тези джъмпове, бе? Питай ма мени, бе, питай ма мени, аз съм напред от снайпер. Аз Кинг, човек, поне... Чай сега да ни рекламираме, че... Да, защото това е клип за бъдърки, не за тези клипи. Те няма значение, вече как. Там човек по-лесно ги минава, ама тук... Аз тук не мога джъмпа, как се не мога джъмпа, как. И Zero Blaze, добре. Не се блин. Ти го да съм опакшена, моля ka. Да, сега ще моля да съм опакшена, добре. Съм опакшена не ми трябваше.
Къде отидахте, бе? Тук. Не знам. Значи, те го да съм отвачен. Искате да влиете в фикшена? Аз искам. И аз искам. Човек, виж грифа ти. Няма грифа, бе. Обещавам. Аре, бе, тъпо. Какво да ми е тъпо, бе? Аз го минах, ти ми викаш да ми е... Да, мина, бе. Паднах на половината. Паднах не на половината, ми на... Човек, минаваш както се Ще на го видим спринт. на последващото. Да, минаваш го на спринт. После тук вече е лесно. Не, аз не. Да, с пошенка. А, да, е тук просто е мъчение. То да има чини. Какво бе, как го мина? Но просто се проназначка. Абе, я не се правим. Това вече има чини, казвам си. Йо. Ох, добре. Това се пуска, мога да ти кажа. И да, аз съм първи. War, Аз съм второ. Nether, 40 приеми. Къде отиваш? Лар? Това е. Nether. War, че направо, че War Nether, знаете. War, Pinky. Ела, кажи бата дума. Казал го. Тоест не да подписа. Аз съм на бата дума. И какво? Лар Пифи същия не е променен. Да, тук всичко си също, сега никакъв отиде на War. Не, ела, ПВП е променен. Къде? War Shop и War Sprint. Аз War изведнъж показах. Там бях на като. Да War Shop май е променен. Не е променен. Лар спринт ти е. Дайте това е чета. Това ли е Лар Пифи? От това минигейм с къс. Да, War Sprint. Това кой е така? Як се сърваш тук. Да, честно казвам, сървър е як. Як е. Нека сега да... Къде отиваш да завършим тук? Аре, пак да ще Абе, 40 виж, аз съм хак. Елате, не съм бил War Shop. Съм хак. Размърдай се, видиш. Вляваш. Фай да отим направо на War PvP, малко те PvP да потъкаме. Не, аз няма майка ми да PvP да правя. Абе, карай бе, човек, аз ще ти дам. Дай. И на мене го. Бе, Това какво? момче, това беше ревю, аз после снимам и... Ако умрете тогава. Аз ще снимам. Аз вече снимам. После аз снимам. И да хора, Е. влизайте в сървъра и яки. И да. Това беше от мене и чао. До